Искам да направя едно изявление. И няма да бъда дълга. След това, ако имате въпроси, ще може да ги зададете към заместник министър Гунев и към заместник главния секретар господин Арабаджиев. Това, което искам да кажа, мисля, че ще покрия всички теми в последните дни, с които видях, че много хора са се занимавали и са коментирали. И ми се ще да дам една рамка, която според мен трябва да следваме от тук нататък в отношенията с МВР и в отношението към МВР. Първо, което искам да ви кажа, че човека, който управлява МВР, е Румян Бъчваров. Много мраз да говоря в трето лице, но това е факт. И всеки, който поставя под съмнение този факт, вероятно има други намерения. Най-ценният ми съветник и консултант е господин Борисов. Той има неизчерпаем опит и аз трябва да съм абсолютно неразумна да не се възползвам от него. Що се отнася до обвиненията, че икономически и медийни кръгове владеят или други кръгове по интереси, владеят или управляват МВР, мога да ви отговоря по един категоричен начин. Тези кръгове, които се обвиняват в такова влияние в МВР, са всъщност най-големите критици на МВР. Докато аз съм министър, няма да позволя друг, освен официалното и легитимно ръководство, да управлява МВР и да взема решения. Това не подлежи на обсъждане изобщо. Казвам, обръщам внимание и правя това малко нелепо уточнение сега, защото сега в смисъл може би малко по-късно, отколкото бяха и така атаките срещу мене и колебанията, които се изразяват, защото не мисля, че този факт е брошка за суетата ми. Този факт е една много голяма отговорност. Този факт не е повод да си правя пиар, но очевидно не припомнянето му или неглижирането му създава някои проблеми, затова си позволявам да го повторя. По повод на коментарите от последните месеци и съвсем конкретно от последните дни, мога да кажа две думи, много категорични. И тия думи са «стига вече». Казвам ги на всички политици, които си позволяват в началото на новия политически сезон да експлоатират темата МВР. Казвам го на всички коментатори, които смятат, че МВР е нещо като българския футбол, всеки може да се произнася за неговата работа. Казвам го на всички бизнесмени, които правят декларации. Казвам го и на всички бивши служители, които сега са специалисти по национална сигурност, но получили си 20-те заплати обезщетение, очевидно все още не могат да се разделят с МВР. Те са в една много трудна ситуация, аз ги разбирам. Емоционално са в МВР, но са предпочели или са излезли, ползвайки обезщетенията си. Всичко това създава една среда, в която изключително много пречи на работата на МВР. Не съм съгласна и няма да позволя МВР да бъде боксова круша за всеки, който реши, че оттам може да изразява емоциите си, да задоволява интересите си, егото си или да влиза в новините тогава, когато няма какво друго да каже. Не искам МВР да бъде използвано и от хора, които пребивават в журналистиката, никого лично не искам да обидя, но това е факт, които използват работата на МВР или поводи свързани с МВР, за да си пълнят страниците и секундите и минутите, програмно време. Въпрос на отговорност и на гражданско разбиране
сериозното отношение към Министерството на вътрешните работи и надявам се сериозното отношение към усилията то да работи по-добре в интерес на гражданите. Моята оценка е, че всички коментари по отношение на МВР и това, което се случва и неговата работа, първо са непрофесионални. Тая критика се отнася към хората, които са били в системата. Недостатъчно добре информирани за същността на институцията и нейната работа. Недобронамерени и в крайна сметка в повече от случаите са преднамерени. Затова това, което няма да допусна, е създаването на тая среда, която демотивира служителите на МВР. От една година или малко по-малко от една година непрекъснато има от различни страни атаки към служителите и към тяхната работа. Разрушаване на МВР чрез неговото дискредитиране в опит или да се яхне, или да се използва в една или друга степен МВР. Моето тълкование за характера на атаките към работата, която вършим, е такова. И за това казвам, стига вече. Време е да се отнасяме сериозно към МВР, ако искаме то да работи така както трябва и да има резултат. Не мога да допусна лични нападки, които се използват и към ръководството на МВР, тогава, когато няма какво друго да се каже по същество. Ще използвам от вчерашния ден, струва ми се, едно изявление за някаква характеристика на главния секретар. От човек, който се занимава с въпроси на националната сигурност и се определя като специалист по национална сигурност. Главният секретар на МВР през времето, в което съм работила с него, не само не е идвал пиян на работа, той не пие. Тези обвинения към него са толкова омерзителни, че дори не заслужават така опровергаване. Още едно нелепо обвинение. Реформите в МВР ще ли да увеличат администрацията? Реформите в МВР са на моя компютър. Как може да коментираш нещо, което не си видял по този начин? Единственото обяснение е, че искаш да дискредитираш институцията. Аз не го разбирам, не го приемам и съм категорично против такива хора да коментират МВР. МВР е сигурността на всички нас. МВР е в ситуация, в която иска да работи много добре, прави всичко възможно в рамките на ресурсите, с които разполага. Опитва се да се реформира с цената на всички упреци и болки, които могат да последват, с една единствена цел – да се превърне в съвременна администрация, модерна институция, а не чрез опитите да бъде дестабилизиран или така омаловажен или дискредитиран, да се върне в стария си образ на облечен в черен костюм милиционер. Мисля, че никой не иска това. Аз, като министър, няма да го позволя. Това е моето разбиране. По отношение на визитата ми в Китай, с която много се спекулира, искам да припомня на хората, които коментират този факт, че едно от задълженията на министъра е международното сътрудничество, че контактите с партньорските служби са основа на професионализма в МВР, особено в ситуация, в която двустранните отношения се развиват и ще се развиват изключително активно, ситуация, в която бизнеса също би участвал. Наличието на споразумение за полицейско сътрудничество е основа за сигурността и на двете страни. Споразумението, което подписах в Пекин, беше обновяване на споразумението от преди 20 години. 96-та година е подписано последното споразумение. То беше готово през август месец миналата година. Лично аз съм го отлагала няколко пъти,
с така цялото неудобство пред китайската страна и беше определено преди няколко месеца за тези дати, за да може да използвам, очаквайки най-натоварения момент в рамките на няколко дни да се свърши тази работа с оглед на програмата ми в следващата половин година. Това, че един министър пътува в чужбина по такава работа, не е да ходи да си гледа кефа, с извинение за израза, който обаче е израз от медиите, това е основно задължение на министъра. Успях с оглед на медийната ситуация да помоля да компресират програмата ми, така че в рамките на 12 часа, след като бях пътувала 17 часа, успях да проведа всички политически разговори, за съжаление не всички, които бяха планирани в програмата, и да се върна сега пред тук, сега и пред вас тук да дам следните обяснения. По отношение на декларацията на КРИБ, мисля, че по-нелепа декларация отдавна не сме срещали. Първо, защото ясно личи личния мотив в изведените позиции. Второ, защото очевидно няма достатъчно добре познаване за процеса, по който се правят разследванията и за отговорности на министъра и на оперативното ръководство. Това е чудесен пример за така, проблема, при който хора, които не са добре информирани, коментират нещо, което не познават. Ако не е това казуса, значи имаме казус на изключителна недобронамереност. Другото, което искам да кажа. Бизнесмените не са специална привилегирована група за МВР. МВР има отговорност към всички български граждани и ако аз трябва да определя кои са приоритетните групи, няма да бъдат тези, които почиват по 15 или 20 дни и то извън България. Това са всички тези, които сами могат да попаднат и да станат жертва или пострадали от престъпни деяния. Затова отговорностите на МВР са наистина към всички граждани и не трябва една или друга група, която има публичен излъз, да насочва вниманието към себе си. Аз мисля, че това е неморално след всичко друго. Личното ми мнение, защото се говори за това в тази декларация. Проблемите на българския бизнес се коренят в неговия генезис. Първо. Второ. В историята на неговото развитие в последните 25-30 години, в всепризнатия факт на нелоялна конкуренция в бизнеса и в крайна сметка в невъзможността на съдебната система да се справи с споровете между отделните бизнес субекти. Много случайно или прекалено нарочно съдебната система изпада от логическата верига на хората, които са правили тази декларация. До сега не съм чула становище по този въпрос и по факта, че наистина е много трудно в България за хората, които правят бизнес, да защитят интересите си. МВР стои в началото на този процес. Той минава през други институции и завършва в съдебната система. И ако някой наистина има интерес да реши проблемите на бизнеса, а не да гарантира, че определени бизнесмени трябва да се чувстват спокойни, когато си разхождат кучетата, трябва да има становище и по въпроса за съдебната система и нейното състояние. До сега не съм чула и друго становище от КРИБ или от бизнеса по отношение на финансовите измами, по отношение на измамите с ДДС, по отношение на нелоялната конкуренция. И ще бъда много впечатлена, ако КРИБ учреди награда, която да даде на служител на МВР, който да разследва нелоялна конкуренция или финансови измами. Мисля, че достатъчно основание има бизнес, който се оплаква от условията, при които работи, да подаде такъв сигнал, ако даде и награда. Малко влизаме в деликатната тема за даренията.
но трябва да има насърчаване и по тази посока. И тук ще кажа, стига вече. Не може толерантността на МВР към различни групи и различни прослойки да продължава по този начин. Трябва да е ясно какви са функциите на МВР, какви са отговорностите и какви са възможностите. А не МВР да се използва за това по всеки един повод да се изливат емоции, амбиции, красноречия и комплекси на едни или други хора или среди. По отношение на двете убийства, които се тълкуват като нещо страшно става в София, големи проблеми и така нататък, да, те са изключително неприятни и сами по себе си, всяко едно от тях, доста тревожни. Просто става въпрос за човешки живот. Но да се генерализира този проблем по истеричен начин при това, означава преднамерена кампания към МВР и съвсем реални пречки пред работата на служителите на МВР. Имаме една статистика от 2009 година, която показва, че към 2015 година има спад в регистрираните умишлени убийства с 25,5%. Имаме разкриваемост, повишена разкриваемост с около 30%. Тоест по всеки един такъв случай се работи много активно, така както се работи и по последните два случая. Уверявам ви, свършена изключително добра работа. И тук стигаме до основния въпрос. Как МВР отразява тези събития? Очевидно има висок обществен интерес. Вие сте хора от медиите и трябва да знаете, че да, МВР е длъжно да дава информация за това, което се е случило и при тези два последни случая постъпихме по този начин. Цялата информация за това, което сме констатирани, беше предоставена възможно най-бързо. От тук нататък информацията, свързана с развитието и работата по разследването на тези убийства, не може да бъде предоставена по искане на медиите във всеки един момент. Това означава риск да бъдат осуетени тези действия. И по двете убийства има заведени досъдебни производства, работи се с прокуратурата и от тук нататък процеса трябва да върви изключително внимателно. Няколко пъти се опитвам да кажа пред журналисти, че да, вие питате, защото ви е интересно, но ние сме длъжни да не ви отговаряме, защото това е нашата отговорност по детайлите на тези случаи. Това, което аз ви цитирах статистика, това, което ме тревожи най-много, е липсата на резултати по убийството в Борисовата градина на 16-годишния Георги. Лично съм се запознала с цялата информация и, за съжаление, нямаме резултат, с който можем да се похвалим, но мога да ви уверя, страхотна работа е свършена и продължава да се върши и по този случай. По отношение на синдикатите, защото видях, че и те са се направили изявления в последните дни. Моят призив към тях е: бъдете честни. Бъдете честни. Все още аз лично съм запазила уважението си към синдикатите, че са организациите, които защитават интереса на служителите. Затова се съобразявам с тях и затова след прочутите протести преди около 2 месеца по повод на проекта за бюджет и срещите ни в Народното събрание, ги уверих, че въпреки предложението на премиера, предлагам и ние оттеглихме всички предложения в бюджета, които ги притесних. Но това не значеше, че ние се отказваме от дебата по тях. На срещата в Народното събрание се разбрахме до март месец да ги обсъдим отново и да видим кои от тях могат да бъдат приети без да нарушават нивото на заплащане на служителите, а да го направят по-справедливо. В проекта, който сме подготвили, сме включили различни предложения като основа за преговори с синдикатите и
Независимо от това какво е моето мнение и моето предложение, ще се съобразя с тяхната позиция. Разчитам тя да бъде конструктивна с оглед на справедливото разпределение на бюджета в МВР. И тази част ще бъде внесена след и ще бъде допълнена в проекта за законопроект след обсъждане с тях. Не знам срещу какво ще стъчкуват, след като няма решение. Защото някъде видях изявление, че 100% ще ли да стъчкуват. Разчитам на тяхната отговорност и на конструктивно участие в дебата, който им предлагаме. На време, малко по-рано им изпратихме предложенията. Надявам се, те достатъчно бързо да реагират, за да не забавиме самото приемане на бюджета. Искам да кажа, че аз съм човек, който много уважава общественото мнение. Много ценя съветите, препоръките и критиките тогава, когато са основателни. Няма да се откажа от тази си позиция. Но категорично няма да приема случаи, в които се прави опит да се дестабилизира МВР, за да не работи. Има кръгове, има групи, има хора, чийто пряк интерес е в това МВР да не работи. МВР да не работи добре. И с този факт трябва да сме наясно всички. Това са тези кръгове, които се опитват при такова състояние на МВР да развиват собствените си интереси. Има опити да се овладее МВР от различни групи с различни интереси или с различни емоции. Моето лично така очудване в МВР беше, че голяма част от неговите служители, особено тия, които са напуснали, са много емоционални хора. Те имат една емоция към МВР, само че смятат, че тяхната емоция е единственото основание за отношението към МВР. Аз не мисля, че това е сериозно и не мисля, че това е морално. В крайна сметка, мисля, че атаките, които се отправят към МВР, целят да се дестабилизира правителството. Забележете, преди началото на парламентарния сезон, какви са изявленията на политическите партии. МВР се оказа основна тема. Служителите на МВР работеха по времето, когато парламента си почива 3 седмици. Много активно работеха. Служителите на МВР и цялото МВР работеше, докато други хора си почиваха на дълги ваканции някъде другаде. И изведнъж събудили се и дошли си, чулейки се как да започнат този парламентарен сезон, те решават да критикуват МВР. Стига вече. Това е недопустимо не заради Бачварова, не заради отделни хора, заради държавата и заради самоуважението. От всички неща, които чувам, много малко са верни като аргументи. Затова всеки един по-нататъчен опит по този начин да се критикува МВР неоснователно, с обиди, с нелепи твърдения, с невярна информация, типично ченгиджийски номера, типични, неверни неща. Може би само имената са верни в нещата, които се показват оттам. Тълкувам като посегателство срещу обществената и националната сигурност. Това е моята позиция. Базирана на нея, от тук нататък ще изразявам моята позиция и моите действия. Искам да благодаря на всички служители на МВР, на тяхното търпение и на желанието им за работа, това, което виждам в хората, с които работя. Факт, че не мога да се срещна с 45 000 служители, но тези, които виждам, тези, с които работя, показват изключителна мотивираност, желание за работа и желание да направим така, че да от тук нататък да се работи изключително добре.
Всички, които работят по последните случаи, нямат нито една причина да спрат работата си или да я подменят с някаква случайна версия. Силна мотивация, резултатите го показват. И аз разбирам, че медиите, тогава, когато има добри новини от МВР, не ги отразяват, защото има едно такова правило. Но тогава, когато се изразява отношението към институцията, мисля, че е въпрос на професионализъм и на граждански морал е да се отчитат и тези факти. Искам да благодаря и на семействата на нашите служители, защото това, което чуват за хората, с които живеят и които от чието време всъщност се краде за семействата им, все пак издържат на целия този натиск. Пак казвам, този натиск не е просто срещу Бъчварова, той е натиск е срещу хората, които работят за националната сигурност. Разчитам българските медии да проявят тая степен на отговорност и тази степен на професионализъм, който отчитат обективните факти и успяват да разделят новината от коментара на новината. Едно основно правило, което напоследък е абсолютно загърбено. Много скоро, надявам се в началото на следващата седмица, ще ви представим, вероятно в този формат, концепцията ни за реформа в МВР. Тя е разработена в 7 насоки. Тези 7 насоки не са самоцелно много, за да отчетем много работа, защото няма единично решение, което може да реши проблемите в МВР. На различните нива решенията са различни, някои от тях дори не са реформаторски. Те просто трябва да се случат. Просто някой трябва да ги направи и да ги обмисли изключително добре. Ще ви ги представим и надявам се след това да имаме възможност спокойно и последователно да работим, за да ги реализираме. От тук нататък, ако имате въпроси по конкретните казуси, имате възможност да ги зададете на господин Гунев и господин Арабаджев. Нямате въпроси? Благодаря ви. Аз лично отивам на парламентарен контрол. Толкова много говорих. 3 въпроса и наистина трябва да избързам за парламента. Най-малкото искам да уточним, тъй като разбрах, че стига вече, окей, нали? Но казвате, че от тук нататък всяко едно нещо, което като коментар, като новина и по някакъв начин засегне работата на МВР, т.е. урони престижа на МВР, ще се тълкува от вас като посегателство срещу националната сигурност. Т.е. какво може да очаква човека, поднесъл този коментар, тази обида, това накърняване на работата и на честа на МВР? Тълкуване на поведението. Няма да има политически репресии, ако за това ме питате. Не, чисто... Трябва да е наясно, трябва да сме наясно какво се случва в обществото ни. Трябва да сме наясно, МВР не е случайна институция. МВР не е нещо, с което дъвка за всеки. МВР е институцията. Ето, нека е ясно, че има такива заплахи към Министерството на вътрешните работи, които са свързани с неговата работа. И аз пак ви казвам, моето тълкуване е, че това е съзнателно направено, за да се компрометира дейността, за да се компрометира институцията, за да може по-лесно тя да бъде овладяна или насочена в посока, която е в определен частен или групов интерес. Как ви изглежда цялата тази ситуация с всичките тези неща, които се пише за МВР? За едни хора, които работят изключително много, изключително професионално, дават резултат, но това никога не се отразява. Има квалификации, преки обиди, недопустими твърдения,
които в крайна сметка в съзнанието остават усещането, че държавата няма такава институция, която не отговаря на истината. Не отговаря на истината. Аз за това започнах. Казвам ви го като министър на вътрешните работи. Аз работя изключително много, министерството и ръководството на министерството работи изключително много, служителите се стараят изключително много. Имаме резултати, показва го статистиката, показват го и отделните случаи. Но това не се вижда. Има друга е картината, която се представя. Преднамерено, непълно, подвеждащо, лъжливо понякога. Бихте ли казали кои са тези кръгове, които искат да овладеят и да дестабилизират МВР? След като сте казахте, че има такива кръгове, мисля, че е редно и да ги посочите. По медиите ще ги познаете. Друг въпрос? Благодаря ви. Всичко хубаво.